Айде, Мате! Варо! Удар! Влади, внимаваш там. Варо, бързо при Влади, бързо. Ето я. Йоане, изпълняй бързо на матето. Мата иска. Матето. Варо! Айде! Фернандеш! Браво, бе, Влади, бе! Не, Влади, сега не! Сега вземи, тръгни напред. Пащайте си хората! Влади! Варо, човек! Влади, посочи тая! Контра! Айде, Мате! Мате, айде! Матейче, айде, бе! Пускай му я! Пак! Варо! Варо, мина! Тръгвай, Варо! Браво, Варо! Нищо, браво, Варо! Няма смисъл да гониш. Застави пред топката. Варо, пред топката. На пръсти, Варо. Това е. Така стоиш. Браво! Пак! И пак така седиш. На пръсти. Варо, с него. Варо! Камбарски пред топката. Вари, далече си! Браво, Сами! Варо! Сами! Набутай го, Мат! Айде, пускай долу и го набутай! Мата идва! Браво, Мат! Варо! Гори! Браво, Санка! Камбарски! Камбарски! Мате, движи се! Не се движиш! Варо! Отлично! Браво! Бруно, браво! Тъч, Варо пред топката! Да не тръгва! Вари, внимаваш, Вари! Вари, внимавай! Ти трябва да го изпревариш, Вари! Дай му я! Вари, така, стъпвай здраво, Ботка! Вари, още по-здраво, като тренировка. Йоане, човек! Варо, бързо тука! Варе, какво правиш, бе? Стой така, Варо! Ето я! Йоане идва! Йоане идва! Ооо! Браво! Дай, Мате, настрани. Бързо назад, прибирай назад, Тони, прибирай. Пас! Валя нас. Пърстай, Валя. Не. Алекс, назад. Алекс, колко назад. Сами, пасте. Аут. Давай, горе, Потъча! Сериозно! Колко остане, бе? Пас! Пас! Йоане, веднага пред човека! Нищо Санка! Варо! Варо! Варо, срещай! Варо, срещай! Скоко, спокойно! Скоко, спокойно! Марки, налети се с Варо. Варо се трябва да прави. Варо! Варо, мина! Йоане, мина! Варо, преса! Бърз корнер! Удар!
Потеч. Коко, бързо назад. Коко, бързо назад. Иване, престани всеки път за тебе, бе! Набутвай! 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 Мате идва! Браво, бе, Матенце! Варо мина! Лъжи го! Лъжи го! Иване, удар! Браво, Иване! Изчакай, бе. Камбарски дял, би! Аде, бе, Варо! Как ще ви лъжа? Колко внимавай! Йоане! Срещай! Браво, Йоане! Ставай бързо! Потъча! Тая те пресичат! Варо, тръгвай, потъча! Варо, тръгвай! Хоп! Едно! Браво, Варо! Браво! Дай 5 точки на Мата! Как да не, тя пара за половина. Добре, бързинете. Варо, преса! Варо! Варо, срещай! Бързо! Ето я! Наше! Браво, че! Александрева! Камбарски! Ай, хубава ритмина. Мате, пак движение! Мате, пак движение в рамката! Еми да! Варо, срещай! Пас! Мате, сам! Дай, би! Мате, корнер! Остра! Остра, бе! Остра! Удар! А сега? Колко срещай! Настрани! Сами настрани! Браво, бе, момче! Дай назад! Колко човек? Дени, само не се извите, бе! Йоане, да не тръгва! Мате, внимавай човека, Мате! А, тая, бе! Колко, топката! Варо, тръгвай! Дай, Варо! Браво, Кока, тръгвай! Двама на един! Кока, по-лекичка, молят, и Варо ще я вкара. Браво, бе, Тони! Коко, внимай, Коко назад! Мате, назад! Дай назад, бързо! Сами назад! Гледай го това! Варо, стой там! Хората, Коко, обръщай! Тръгвай! Скоро! Матето! Смяна, Йоанева! Алекс, отива. Централка ще трябва. Знам, че се... Коко веднага настрани Хамбара. Коридор. Отлично. Браво, Варо! Дай му я! Не я ритайте на посоки. Варо, извеждаш! Браво, Варо! Варо, ела! Варо! Тони напред, пас, давай! Ване, централен. Але да си не се яри, бе! Браво, супер. Мате! Айде, бе! На потъча, бе! Мате! Сам си! Не, тая няма да стане така! Алекс, удар! Мате, сам си! Мате, бърз корнер! Стой, сами стой така. Коко, да не се обръща! Алекс, сами го! Браво, бе, самка, бе!
Вълчев, оставя насами. Вълчев, Мате назад, по-бързо Време не тичи. спря, ела назад. Коко, внимавай, Коко! Давай напред, Станеш напред давай си играя. от човека си. Алекс, там да не те лъже. Мате, внимавай. Алекс! Сами фащаш. Фащаш! Не му я подаря. Вълчев, прибере. Мате, ти издал си стоп. Коко, бързо, Коко. Сами, изчакай Мате. Алекс, набутай! Купа! Браво, Иване! Тръгвай, Мате! Иване, тръгвай! Дай, Иван! Браво, бе! Магиосник! Супер! Алекс, ай, пусни се малко! Мате, назад! Мате! Там няма шел! Мате, назад! Там няма шел! Алекс! Да не те лъжи! Алекс, пак! На пръсти! Пусни! Мате, едно! Иване, сам! Удар! Браво, бе! Вътре! Коко! Защо, бе? Браво, Ванка! Браво, Ванка! Не, ауте. Дай назад. Коко, топката! Едно! Не назад, Коки! Мате, назад тъче. Тяхта е, Мате, назад, събирай към Коко. Бързо! Да не беше. Тъче, излезна. Да не беше. Алекс! Това е несериозно. Излезна! Мате, ти си! Вано! Вано! Тука, бързо! Тяхта е. Мате пред топка. Мате да не те лъже топ. Коко, далече си човека. Ако ти направят двойно. Йордане! Какво ще им път някой мине там пред камерата, ще стане страшно. Браво, Кока! Иване, насочвай! Потри се малко! Така сами, стойте. Остра! Коко настрани! Коко настрани! Тръгвай! Трима на Елис! Пускай! Мате! Виж ме! Мате! Остра топка, не балонна! Майко! Кой става днеска на двете групи, бе? Коко, внимавай, Коко! Коко, внимавай, ще я рита в дъската. Ето е! Свършихме, да знаеш. И не насам.